движение. Мислех да си подготвя някакви думи, ама нещо не успях, днеска някакви административни неща по-скоро имах и така съм си взел някакви жокери, за да не забравя нещо. Идеята ми е да не го правим някакво такова литературно четене, прекалено много да отекчаваме хората. Ще кажа естествено няколко думи за темата, за книгата, защо съм написал, какво има вътре. Сега надявам се, че все пак ще прочетете след като я раздавам, така че подробностите за това какво има вътре ще ги видите. Първо, може би така и от уважение най-вече към всички, които са дошли тук без изобщо нищо общо да имат с темата и без да знаят какво. Тук Павката не знам къде избяга, ама беше казал, аз изобщо даже не знам какво е това. Така че, разбира се, то от една страна го пише и вътре, но все пак може би съм длъжен с няколко думи да кажа. Накрая тези, които нищо не знаят, ако кажат, че нещо са разбрали, ще усметна за някакъв успех все пак. И мисля, ще така накратко, като разкажа за какво става въпрос, евентуално ако има някакви въпроси, някакви коментари, ако някой вече е успял да прочете. Естествено и коментарите и въпросите е добре да са в положителна насока, да не ме забие някой нещо, да ме поставя в неудобна ситуация. Все пак тук са и децата, е така, не така мъчи. И тя се забавлява. И доресъл съм така да си сипим по чашка вино, така да се почерпим, да и върви на книгата. Друго организационно, да. Сега колегите, повечето от тях минаха вече, сега някои не са, примерно като Марио, но на колеги няма да разписвам сега. В работата ще го направим някой ден. От другите хора, с които по-рядко се виждаме, някой ако иска, разбира се, с удоволствие на тебе. Да. Макар че тебе се виждаме там в градинката, така че... но да. Така, това е в общи линии. Тук ще да кажа, че почти всички хора познавам, сега тук влезе една дама, която мисля, че не я познавам. Все пак има и хора, които не познавам, но общо взето така мнозинството са хора, с които се знаем. Но наистина има такива, които изобщо не са в темата, затова с няколко думи. Трансферното ценообразуване. За трансферното ценообразуване говорим, когато имаме сделки между свързани лица. И понеже огромна част, защо е изобщо тема и важна, понеже огромна част от търговията в световен мащаб се случва по този начин, сделки между свързани лица. Обикновено ако си купим примерно BMW, не си го купуваме от Мюнхен, ами го купуваме от някой представител, който е примерно на BMW в България, който по всяка вероятност в общия случай е свързано лице, т.е. преди това едната фирма е продала на другата фирма, тя пък вече в един момент се стига до несвързаните лица, но общо взето голяма част от сделките са между свързани лица. Какво от това би казал някой? Понеже имаме понякога разговор с фирми, така не можеш да ми определяш политиката и ти да ми казваш какви цени аз ще си слагам. И ние в този момент, когато имаме такива спорове, казваме, ние всъщност не можем да ти определяме политиката от тази гледна точка, на каква цена ще продадеш, но от данъчна гледна точка международният стандарт изисква и разбира се, той е въведен и в България, така нареченият принцип на независимите пазарни отношения, изисква сделките между свързани лица да се случат при условия, каквито биха били и да не бяха тези лица свързани. Тоест, ако аз, да кажем, продавам телефони и този телефон приемаме, че струва 500 лева, аз съм фирма и го продавам на свързано лице в Румъния, която го продава на крайни клиенти. И аз обаче вместо за 500 лева го продавам за 100 лева. Той на крайния клиент го продава обичайно, разбира се, колкото струва, колкото е готов да даде едно независимо лице. И той ще реализира по-голяма печалба, пък в моя случай печалбата би била по-малка. И идват данъчните и казват, ами не е окей,
ти е трябвало да му вземеш 500 лева, пък съм го продал за 100, т.е. те 400 лева и колкото са там телефоните, това нещо ще трябва да ти коригира резултата и да платиш по-големи данъци. Ако примерно си взел с 1 милион по-малко, отколкото е трябвало, данъчният казва още 1 милион, значи в нашия случай още 100 000 лева данък. В някои случаи, ако пък даваме повече пари, отколкото трябва, там вече има допълнително проблеми с така нареченото скрито разпределение на печалбата, което освен тези 10% слага още 5%. Ако е по-скоро във времето се случило, пък може да има и санкция от 20%. И предвид факта, че сумите са доста големи много често, когато става въпрос за такива сделки, интересът е много голям. И от тази гледна точка данъчните търсят дали дружествата правилно са си направили политиката за трансферно ценообразуване. Съответно, дружествата пък за тях е важно те да го направят по най-добрия възможен начин, за да се нямат проблеми с данъчните. Много често за дружествата възникват проблеми в тези случаи, когато те някога са направили вече сделката, не са го мислили точно пазарно или не е пазарно и като дойде време за проверка, за ревизия, в един момент казват, сега трябва да докажем, че е пазарно, но то вече се е случило и сега, когато се е случило, разбира се, много по-сложно става и за фирмите. Затова като цяло идеята и това, което трябва да се случва е, че всъщност на време, когато още се ценообразува, когато се случва тази сделка, трябва да се направи подходящия анализ. Този анализ трябва да го правят всички, трябва да го правят фирмите, когато уреждат въпросните сделки, трябва да го правят данъчните, когато пък проверяват такива сделки, трябва евентуално юристите, които разглеждат после пък споровете между данъчни фирми, било то съдии, прокурори и така нататък, зависи вече в каква фаза може да бъде това. Така че затова темата е важна, интересна. Сега, на пръв поглед, някой също би си казал то какво му е толкова сложното и интересното, щом ето сега, примерно, знаем, че телефон струва толкова, нормално е тогава, след като знаем, че правилото е такова, и просто ще си го продадем на тази цена. Обикновено определенето на пазарната на пазарните цени става на базата на сравнение с сделки между несвързани лица. И когато се знае, примерно, ето, телефоните продават се в магазините, струва толкова, имаме достатъчно добра информация и казваме да, ние знаем, че струва примерно 500 лева. Разбира се, има различни особености, дали продаваме на дребно, дали продаваме на едро и така нататък. Всяко такова нещо трябва да се вземе предвид, но общо взето е сравнително лесно за стоки, за които имаме информация колко струват и изобщо за сделки, които имаме информация как се случват между независими лица. Обаче много по-трудно става в ситуации, когато такива сделки между независими лица няма. Цели браншове има, които оперират в рамките на група. Има такъв тип сделки, които обичайно не можем да ги видим между несвързани лица. Често дават пример по различните обучения с така наречените кешпулове. Обикновено това не правят фирмите да се съберат примерно 50 фирми и да си управляват заедно средствата. Общо взето за това ползват банки, но пък не свързани лица, но пък свързани лица го правят много често. Има така една мисъл, която бях срещнал преди време, че една сделка след като може да се случи, значи може и да се ценообразува. Така че много е трудно, когато има такива допълнителни условия, когато няма с какво сравним. Особено трудно става, когато има така наречените нематериални блага или активи, когато сега трудно кой може да каже колко примерно струва рецептата за Кока-кола. Колко трябва да струва, с какво да я сравним. Няма с какво. И много такива, разбира се, примери има и в
в технологиите, в фармацията, навсякъде има, ако някой измисли, примерно, някакво уникално лекарство за болест, която до сега сме считали за нелечима, колко трябва да е патента, примерно, който би трябвало да му плаща някой, ако са само свързани лица, само в тази група е измислено. Така че много така сложни въпроси и се усложняват и повече въпросите по тази тема, според ситуацията. Но общо взето това е така като общо описание и това, което аз съм се опитал да направя в тази книга и може би включително доста колеги има и сигурно доста от тях се питат, защо пък точно той пак ще пише книга, все пак има други хора, които се занимават, може би по-добри и така нататък. Но това, което беше моята мотивация, това заради което се случи, беше от една страна, то няма много, да не кажа, че изобщо няма такива книги по темата, на български има предвид. Иначе, разбира се, има доста литература. Тя не е много достъпна, доста са скъпи. Признавам се, понеже тук напоследък имаме и с колегите разговори сега, дай сега, нали, колко струва, той труда струва нещо, нали, наистина струва нещо. Книгата съм предвидил, разбира се, и да я продавам, но с удоволствие, така, нали, както и в момента ще я споделя с всички вас, защото понякога е доста трудно и на мен е много трудно да попадна на някаква хубава литература, много често от някакви торенти и така нататък. Пиратството, което ограбва. Така че аз самия съм се ползвал от някакви такива източници, за да получа информация и това все пак не е такъв голям проблем и да споделям, поне винаги така съм се опитвал. И липсата на информация на български за доста хора, специално така при нас, при колегите, съм виждал, че представлява някакъв проблем. Затова ми се стори, че е добре да има нещо такова. Преди време бях подпитал така, колегите от дирекция СИДО, няма ли не е ли време вече нещо да се напише някаква книга? Така може би с скритата мисъл да кажете, дай ще напишем, ще включим и тебе да напишеш някаква глава, нещо, да помогнеш. Ама тогава специално Иван Минев, то сега трябва да променим наредбата, трябва да променим наръчника. Тогава явно няма да е скоро. Пък в същото време при мен така се беше получило по някакви по-запетени казуси, понякога между нас ние често поне в нашия екип повече се караме помежду си, отколкото с фирмите после, докато избистрим каква е концепцията. И много често сме имали така спорове по някакви въпроси. Аз самия понякога съм се опитвал виждал съм как може би не успявам добре да обясня какво искам да кажа, като седна да го напиша малко по-добре се получава. И така по някои по-завъртяни казуси, които се случи, съм си мислил, това вместо да го обяснявам един път на този колега, после на друг колега, да спорим с този, с третия, с петия, после с фирмата, дали не е добре да се напише, да го има по някакъв начин систематизирано. Участваме, разбира се, често в някакви обучения. Последните години доста едно от рисковете на живото предаване. Едно от така предимствата, малкото предимство, може би, което имаше COVID-пандемията, беше, че ОСР изведнъж почнаха голяма част от обученията, които организират, да ги правят онлайн. И реално да има възможност всеки, който иска да отиде, не сега да се надяваш, че се радваш, когато веднъж годината си отишъл веднъж някъде в чужбина и да се чува нещо интересно. И хубавото е, че това продължиха да го правят поне от гледна точка правят от време на време такива онлайн обучения, не само те, и такива организации като Йота, Виенския университет, има доста така много хубави възможности и успяваме все пак от време на време да понапреднем малко в темата и в опита така да споделяме. Пак се връщам, колегите от СИДО, за съжаление, не успяха да дойдат, имат някакви ангажименти в чужбина, но веднъж имаше едно обучение пак на колегата Иван Минев и понеже аз присъствах, трябва да ви кажа, че на мен ми се видя много тежко.
Така, и се замислих, добре, аз, нали, преди че аз все пак горе-долу имам претенции, че поназнайвам така по темата доста. Представям се на хората, които са по-назад, сигурно им е доста трудно и се замислих, че може би има нужда от малко по-така смляно представяне на информацията и по-достъпно. И по някаква причина си помислих, че може би мога аз да се справя с нещо такова, да го направя в такъв вариант. Още повече, че много често ми се е случвало да се сблъсквам с някакви неща. На всеки се е случвало специално, предполагам, че както и на колегите, така и от колегите от консултантите. Стигаш до някъде и след това как да го решим този въпрос. Блъскаш се буквално в някаква стена, мислиш го, не спиш, четеш, търсиш и така нататък. И в един момент все пак, като стигнеш до някакъв такъв извод, като откриеш нещо, може би е добре, вместо да оставяме някой друг да се блъска после и той 6 месеца със същото нещо, по някакъв начин да го споделиш. Сега специално в книгата, пък предвид, че имаме и някакви ограничения, данъчно-осигурителна информация и така нататък, няма как пък човек да бъде подробен и няма как да каже всичко, което може да каже и би искал да каже. Някой ден, като съм извън НАП, може би някои неща мога да ги разкажа. Мисълта ми е, че те са част от цялата процедура, разбира се. Те могат да бъдат споделени така в по-тесен кръг, нещо, което си направил, как си го направил, защо се е получило. Но общо взето това ми беше мотивацията за написването. Съдържанието общо взето следва тези презентации, които предполагам, че всички, поне по тези хора, които се занимават с темата вече, поне поведнъж, сме били на някакво такова обучение, презентациите са горе-долу едни и същи. Принципа на независимите пазарни отношения, активи, функции, рискове, методи, анализ на съпоставеността и така нататък. Общо взето следвал съм тази структура от тези презентации. Това ми беше идеята от самото начало, че мога като хвана една презентация така от 100 страници, като ти напиша малко пълнеш и ето ти една книга, 230 страници примерно. На момент се оказа обаче, че не е толкова лесно, дори някои отделни слайдове така не можах да измисля повече от това, което го има на самия слайд, което може би е малко странно, но общо ето така беше идеята. Опитът ми е бил не знам дали се е получило, ще кажете като прочетете, с повече примери, това, което евентуално не се разбира много. Повтаря се винаги по презентации, обучения, по книгите, но не винаги се разбира толкова добре. Опитал съм се да вкарам повече примери. Понеже пак от едно друго обучение, една колежка накрая беше казала: хубаво, аз не разбрах какво трябва да се прави, като влезеш на ревизия по трансферно. И в крайна сметка след всички тези обяснения за функции, рискове, методи и така нататък, и тя пита пък такъв стар, данъчен, опитен и това ревизор и така нататък. И всъщност аз се замислих, добре, те хубаво се обясняват тези неща, но може би трябва по някакъв начин да се вържи по някакъв начин с практиката, т.е. какво накрая хубаво ще го разберем това, ще направим анализ на дадена транзакция и като разберем какво се случва. И това съм се опитал по някакъв начин да го вкарам също в книгата. Накрая съм дал едни такива измислени, разбира се, примери. Казах, че за съжаление не мога да давам много истински. Ще се познае някой, ще се обиди и така нататък. Отделно пък някъде сме и в съда, все още. Напълно в рамките на нормалното. Така че опитал съм се все пак тези основни неща да ги покрия с съответните примери. Разбира се, както и в самите презентации, малко по-специално внимание съм обърнал на такива отделни транзакции, които се смятат за малко по-специални. Самата Организация за икономическо сътрудничество и развитие ги е отделила в отделни глави и ме обърнала по-специално внимание, като например сделките с нематериални блага, финансовите транзакции, вътрешно-груповите услуги и така нататък. Така, дал съм някакви
Също и аз съм се опитал да им обърна по-сериозно внимание. Споменал съм тези чести спорове, които възникват във всяка една от тези, както например за услугите. Знаем, много често, отделно от това надбавката, такава ли е надбавката, не е ли такава, кои разходи трябва да са вътре в разходната база, кои не трябва да бъдат. Такива често усещани спорове съм ги така засегнал. Също, когато използваме най-често използвания метод, може би метода на транзакционната нетна печалба, тогава пък много често колегите, всички знаете, сега толкова години ли трябва, тези години ли, това с това сравняваме ли, може ли дружества на загуба да участват в финалната редица. Всичко това съм се опитал по някакъв начин да обърна внимание, като това и в книгата съм го казал, и всички практици много често обръщат внимание на това, като им зададат някакъв въпрос. Мен това в началото ме вбесяваше, в началото, когато съм слушал така хора, които говорят. Ти се интересуваш от нещо конкретно, искаш да питаш, тук така, какво е решението? И отговора на големите експерти и практици е, зависи. Дали така, дали... Общото цялото изречение зависи от фактите и обстоятелствата, което наистина е така. Много изключително важно е да се разбере от самото начало за какво става въпрос и каква е сделката, защото дори най-простата сделка, примерно фирма А продава на фирма Б домати, изглежда на пръв поглед нещо, какво толкова. Продаваме домати, обаче може да има допълнителни условия. Сега транспорта за сметка на този в един случай, пък за сметка на другия в другия случай. Количествата, различни, качеството може да е различно. И така, всяка една транзакция може да се окаже нещо така много повече, което трябва да знаем. Понякога се оказва, и го има това в практиката, транзакция, която е представена като нещо, може, ако се направи по-задълбочен анализ, да се окаже, че е нещо друго. Например, продавам, ето понеже виждам Андрей сега, продавам, да кажем, медицинска техника и казвам, ще ме платиш след 2 години. И в този случай тя може да се окаже, ако е нормално тя да се плати веднага или пък да се плати предварително, ако се разбрали тези свързани лица, ще му платиш след 2 години, това евентуално може да кажем, че е форма на кредитиране. Защото вместо той да ми даде 5 милиона, аз съм оставил тези 5 милиона да стоят в него. Тоест можем да открием в някакви ситуации, че на практика съществува и нещо друго, или пък транзакцията е нещо съвсем различно. По отношение на финансовите транзакции също казват, първо трябва да установим това дали изобщо е заем, най-честите финансови транзакции са заеми, и много често и някои държави по някакви причини, при нас може би не е много развито, но казват, това не е заем, това ти е вноска в капитала по някаква причина. Примерно, дал си заема и си казал, не сте се оговорили за лихва, не сте се оговорили кога изобщо го връщаш и някакви такива има условия, които са изброени. И в един момент този заем може да се стои така и да се окаже, че изобщо не е заем. И ние първо това трябва да го определим, независимо дали сме данъчните, дали са консултантите, дали е дружеството, да определи каква е транзакцията, изобщо какво е. И когато кажем, това е заем, действителност, тогава вече започваме да търсим каква е лихвата, евентуално. И даже пък и в този случай дори има възможност да се окаже, че не толкова лихва трябва да търсим, ами по-скоро някаква такса за услуга, защото примерно някакво дружество без служители е създадено някъде си, взима от името на някой друг, без да прави нищо и прехвърля тези средства на друго дружество. В този случай, или ако изпълнява само някакви такива административни функции, то евентуално може тук да му се търсят само таксата за евентуална административна услуга, не толкова лихва. И т.е. всички тези неща, които започват да се правят като сметки, има кредитен рейтинг, краткосрочен, дългосрочен и така нататък, в един момент те могат да изгубят всякакво значение. Същото се отнася и за темата с нематериалните активи. Имаше един англичанин, който първият му въпрос, какъв изобщо е този актив? Значи, защо плащаме? Трябва ли изобщо да плащаме? Защото много лесно да кажем, тук е една търговска марка
Нормално е за търговска марка, примерно някакви костюми, всички плащат, да кажем, обичайно да се плаща 1% от приходите за търговската марка. Значи, нормално ние плащаме също 1%. Идеално. В пазарния обхват сме, всичко е окей. Обаче първо трябва да си зададем въпроса. Трябва ли изобщо да плащаме? Защото едно е да е Hugo Boss и някой да плаща търговската марка, защото Hugo Boss означава нещо, качество или престиж или нещо друго. Друго е някой да си е направил нещо и казва, дай сега ще ми плащаш търговска марка. И защо? Или пък технология. Технологията евентуално би следвало да се плаща, ако е технология, която можем да я задържим. Ако нещо много хитро ми е хрумнало, примерно някой консултант измисли начин за така че фирмите да не плащат данъци, примерно, и измисля някаква врътка, намира дупка в законодателството, той, ако го покаже веднъж, вече всички ще го знаят. Кой ще иска да му плати? Да му плаща примерно някакви роялти, няма никаква логика. Нематериалните блага, за да имаш основания да търсиш някакво плащане, трябва евентуално да има за какво да се плаща. И единият да е доволен, т.е. да има някаква полза, да плаща, това касае и услугите. За да плащаш някакви услуги, трябва да имаш някаква полза. Затова там има тест на ползите и така нататък. Общо взето, така, накратко, може би описах какво има в книгата, споменах накрая така с тези измислени примери, не знам колко хубаво се получи, сега разбира се, давах го на колегите да го гледат, казаха, че било добре, ще видим, интересно ми е все пак и външния поглед. Това е така в най-общи линии за самата книга. Може би нещо, не знам, поне на мен ви е смешно, ще го кажа, ако на вас ви е смешно. Винаги човек като пише нещо такова, все пак трябва да измисли и заглавие. И чудих се какво заглавие. Нещо сега, нали, банално основи, пък не знам, наръчник не може, защото има наръчник, ръководство не може, защото има ръководство на ОИСР. Някаква такива мисли ми се въртяха в главата, обаче не можах да го измисля. И веднъж покрай една медицинска книжарница минах и видях една книга Азбука на акушерството и гинекологията. Това ми е заглавието. И то беше работно с него тръгнах. Не го снимих, не знам, не можах да измисля нещо. Добре се е получило. Добре се е получило, да. В общи линии това доста сложно се оказа цялото това нещо. Аз си мислих, че едва ли не ще отида по някакво издателство, ще кажа, имам една страхотна идея, дайте ми някакви пари и ще ви я напиша, ще ви я дам. Далеч, разбира се, не се оказаха така нещата. Много трудно, дори те, още всички, с които от самото начало говорих, беше ясно, че всичко си плащаш сам и после ти отрязват главата с това, ако ти го разпространяват, но въпреки това, дори пак се оказа трудно някой ще дадем оферта другата седмица, другия месец, до година и така. И от тази гледна точка, ако така вече прехвърля към благодарностите и така лека да приключим тази част, доцент Калян Симеонов страшно много ми съдейства с намирането на издателството. И страхотна работа ми свършиха. На тях също искам да благодаря. Те се обадиха, че няма да могат да дойдат, но така от до, понеже преди това бях се намерил само евентуално печатница на това с редакция, с всичко много. Сега без честа за разпространението, за съжаление, но сега пълно щастие няма. И на Калян, другото, за което все пак трябва да му благодаря, че благодарение на него сме тук в тази зала. Така че благодаря много за това. Понеже той ми беше, и той го разказва, не само на мен, мисля, че не е тайна, беше казал преди време, че на неговата защита на дисертацията забравя да се благодари на научния ръководител. И аз за това, за да не забравя, той ми е и научен ръководител, освен това. И на моята дисертация на защитата, понеже това го беше казал, и аз много добре се бях подготвил с благодарност. Бях написал за всички членове на журито, така наречено, така по благодарности. Бях се подготвил така индивидуално за всеки и
тя беше онлайн, тогава бяха така времената. И като приключи частта, това, което бях виждал преди това, че казва теб сега думата на защитилия вече на доктора да каже нещо, те казаха, благодарим ви, довиждане. И аз останах без благодарностите. Така че и за тогава мога да ти благодаря. Сега, освен това, колегите, които ми дадоха бележки, благодарям също са тук, Марианка, Рени, Десика Лудова и Иван не успяха да дойдат. В самите благодарности в книгата не съм изброявал поименно хората, защото пък не знам дали са доволни от това, което са видяли накрая, затова да имат шанса да се отръкат, да кажат, аз гледах, ама видях и не глупости написал там. Така че на Нуша, която освен, разбира се, като съпруга там и за всичко, за което трябва да я благодаря, тя също ми беше някакъв рецензент от самото начало. Хвърли един поглед, баща и също. Така че Любомира, къде бе Любомира? Тя отвънка, тя ми помогна да изберем корицата, така че също сериозен принос. Общо взето, колегите извън този принос с редакцията, Милена страшно много така пригърна идеята, рекламираме, така подкрепиме много, така че също и точно всички, цялата тая подкрепа идват, поздравят на това, че дойдохте също много значи за мен. Сега ясно е, че част от хората съм им казал, внимавайте, ако не дойдете, в този сектор. Докато тези, които така доброволно, без да сте на сила, изключително много благодаря. И мисля, общо взето, между другото, съвсем други неща си бях нахвърлял, но така тръгна и така става обикновено. Така че мисля тази част с това да я приключа. Ако някой има някакви въпроси, някакви коментари, на доста хора се не дава, никой после не би се обада да каже, много хубава книга, нещо. Всички идват, казвате, браво, браво, много хубава. Здравейте, заповядайте. Много хубаво, че си е написал, страхотно, браво, и после като я дам, изчезват. И започвам да се чуя така на моменти дали всичко е наред. Така че ако някой случайно е прочел има нещо хубаво, което да каже, също може и сега. Така че аз се ориентирах към приключването на тази основната част, но все пак ви благодаря, че и вие дойдохте. Така че мисля от мен за сега да е това. Ако някой нещо иска да каже... Иване, пожелавам ти поне трилогия да стане и като вече спестяване на данъци пак да ни покани. Значи, аз искам да ти кажа, че отдавна, даже аз както съм почнал преди вече 6 години нещо да се занимавам с това, се говори сред част от колегите и сред някакви други хора, че трансферното вече заминава, вече то няма вече трансферно, няма да има. Сега, тук последните години, откакто така нареченият двустълбов модел, пак започнаха тези приказки, но то няма вече да има трансферно, понеже така нареченият глобален данък, който вече за големите корпорации поне, все някъде на практика навсякъде ще ги облагат поне 15%, т.е. логиката е, че евентуално няма смисъл, тук ще е 15%, и някъде други пак ще е 15%, така че няма някакъв смисъл да има проблеми с трансферното самообразуване, но аз честно казвам не съм съгласен. Първо, защото изобщо не е ясно какво ще стане с този глобален данък, после според мен, понеже корпорациите се го гледат от една гледна точка, а данъчните го гледат от друга, мисля, че винаги ще има темата трансферност да си съществува, така поне си мисля. А при всички положения, поне следващите 4-5 години, доста ще, най-малко заради старите години, които се гледат. Но понеже така има, аз надявам, че тези, които сме тук и колегите специално от НАП визирам, не са от тази група, но знам, че има такива и си го говорят, включително и пред мен така, не се преценяват някакви хора да кажат, това са големи глупости или трансферното. Нищо, че понякога все пак има доста високи резултати. Но веднъж си говорих с един белгийски колега, който беше ми казал една такава приказка. Част от моите колеги не вярват в трансферното самообразование. И пред нас го има това, не вярват, но мисля, че съществува и се вижда.
виждат се някакви резултати, когато се работи повече по темата и когато човек се задълбочи малко повече.